Се насъбира малко повече материал, но ако детето има някакъв сериозен здравословен или друг проблем, може би вие трябва да се намесите. Както виждате, заела съм се. Просто исках да се уверя, че в училище всичко е наред. А вкъщи? Какво вкъщи? Наред ли е всичко вкъщи? Понякога вие, родителите, търсите проблеми при нас в училище, не си решавате нещата под собствения покрив. Намеквате, че съм лоша майка, така ли? О, Боже, опази, госпожо, вие дойдохте при мен, аз опитам най-приятелски да ви помогна. Като ми прехвърляте топката. Нищо не ви прехвърлям. Светът на детето се формира и от семейството, и тук в училище. Аз ви уверявам, че тук в училище нещата са нормални, поне за сега. Добре, благодаря ви. Съжалявам, ако съм ви обидила, но просто исках да се уверя, че всичко е наред. Довиждане. Всичко хубаво. Всъщност това, което ви е казала, е вярно. В тая възраст света на детето се формира на две места – в училище и в семейството. Съгласна съм, но понякога учителите гледат да се оправдават с нас, родителите. Има и много родители, които правят същото. Да не би да намеквате, че аз съм от тези родители? О, нищо не намеквам. Просто ако в училище действително няма проблем, най-вероятно трябва да го търсим у дома. Да, всъщност звучи логично. Но пак ви казвам, не виждам какво вкъщи се е променило чак толкова за последно време. Понякога на човек му е трудно да погледне отстрани точно какво се случва. Затова сме ние специалистите, защото за разлика от приятелите ни, близките ни, сме по-безпристрастни. Разчитам много на вас. Добре, но имам нужда да разбера повече за вас и семейството ви. Разкажете ми за съпруга си. От кога сте заедно, как се запознахте, как се е формирало семейството ви, това ме интересува. Десет години по-рано Людмила следва втори курс счетоводство с отличен успех и нулев ентусиазъм. Момичето, израснало в сива и скучна среда, мечтае за свобода, любов и вълнуващи преживявания. Отскоро тя излиза с Лъчезар, който е последна година английска филология. Лъчо е отгледан в артистично-бунтарско семейство, точно обратното на строгите и консервативни родители на Люси. Той е чаровен, оригинален, свободен и въобще шемет. Той е всичко, за което Люси някога е мечтала. Имам чувството, че преди да те срещна, живота ми е бил черно-бял. А сега е цветен, нали? Престани, навън сме посред бял ден, може някой да ни види. И каквото е. Усещаш ли тръпката? Спри, изкушаваш ме. Единственият начин да победиш изкушението е да му се отдадеш. Романтичната връзка на Люси и Лъчо се развива бързо и бурно. Само след няколко месеца те са влюбени до полуда и вярват, че искат да бъдат заедно до края на живота си. Двамата лесно взимат решение да се оженят. Трудното е единствено за Людмила, която трябва да съобщи новината на своите родители. Майката и бащата на Люси не са никак очаровани от Лъчезар, дори се държат дръпнато и враждебно към него. След като младият мъж си тръгва, настъпва моментът на истината. Какво ще кажете? Какво да ти каже, Белюска? Точно той ли намери? И не ви ли хареса? Да ни хареса? Ти майтап ли си правиш? Но той е толкова... Толкова какво, смешник? Татко, защо говориш така? Още нищо не съм казал. Той не е никакъв мъж. Няма нито обноски, нито култура. Но как да няма? Той е английски възпитаник. Завършва английска филология с отличен успех тази година. И какво ще работи с тази английска филология? Ще лижа американски задници. Един сериозен мъж трябва да има мъжка професия, перспективна, да храни семейство. Но, татко,
Не прекъсвай баща си. Казарма бил ли е? Не е бил. Защото ще се научи поне ред и дисциплина. Един истински мъж трябва да има здрава ръка, а да не е някоя мека китка. Техните какво работят? Баща му е фотограф, а майка му е актриса. Ау, измет! Някакви измислени аман от такива интелектуалки. А сега остава да кажеш, че са седесари от митингите. Не. Това минава всякакви граници. Маша, виж каква дъщеря сме възпитали. Да ни води вкъщи някакви си подривни елементи. Татко, защо обръщаш всичко на политика? Защото всичко е свързано, Людмила. Семейството е основна клетка на обществото. Тя трябва да е изградена на основата на здрав морал и високи ценности. Всичко, което е от Запад, е поквара и атака срещу нравствените ни традиции. Но аз не искам да живея в клетка. Аз искам да живея щастливо и свободно, а не заобиколена от измислени лозунги. Прави каквото ще, струши си главата. Ти си вече пълнолетна, не живееш под този покрив и ние не можем да ти нареждаме. Но ако думата на твоите родители значи нещо за тебе, знай, че нямаш нашата подкрепа. Но аз го обичам. И този път ще направя каквото ми казва сърцето. Много ми беше трудно. За пръв път в живота си се противопоставих на майка ми и баща ми. Но усетих, че това е правилното решение. Не искам някой друг да диктува правилата в живота ми повече. За разлика от моите, родителите на Лъчезар бяха много мили и ни помогнаха за сватбата. Оженихме се въпреки всичко, а майка ми и баща ми дори не дойдоха. Техните на Лъчо бяха изключително обидени и разочаровани от постъпката им. Точно тогава започна и тежкия конфликт между тях, но ние бяхме твърдо решени да не обръщаме внимание и да продължим напред. Няколко дни след сватбата на Людмила и Лъчезар, двамата младоженци позират на неговия баща. Богдан е почитател на по-нестандартните и разчупени кадри. Хайде ли си, отпусни се, страшното мина. Нали каза да и се подписа? Сватбата мина, но аз пак се вълнувам. Не съм вярвала, че отново ще облека тази рокля. И пак са прекрасни.